помощта на необезпечен бизнес овърдрафт от ОББ. Слънце повлияе на футболистите на двата отбора, така малко да не биде, може би, един ритъм прав. Обаче по-добре играхме, имахме повече положения да вкараме още някого трябваше, но доволно е. След два дни почивка, след яко ядене и пиене, добре. Имамо още три мача, сериозна три мача, може би най-сериозна. Пирин, Локо, София и Левски, треба да се възстановиме добро и да момчета се одмора добро и да одиграме още три мача на еден ниво. Благодаря, господин Козмаровски. Вие сте заповядали. Що там беше Керчев? Ние имаме много капитани в отбора. Нема никаква причина някоя така заради това. Просто аз лично искам да Керчев биде капитан днес. И така, имамо три капитана, нема значение кое. Други въпроси от вас? Къде желаете да видите Славия в края на последния? Еми, след толкова загубени точки, непланирано, тази пролет, би искал лично да от има толкова мачо и толкова точки в играта, да сме четвърт, да сме четвърти, ако може. Ако не, да останем от тук, къде сме и да за тия някои наши желания излизане в Европа, да се опитаме президента път. Помощта на необезпечен бизнес овърдрафт от ОББ.